Къде си вярна ти, любов народна? Стихотворение от Добрич Чинтулов. Къде си вярна ти, любов народна? Къде блестиш ти, искра любородна? И аз силен пламък ти пламни, буен огън разпали, на младите в сърцата да тръгнат по гората. Пламни! Пламни ти в нас любов гореща, против от турци да стоим насреща. Да викнем в синца с глас голям по всичкия Коджа Балкан. Голямо мало ставай, оръжие запасвай. На пояс тънки саби запашете, за бащината си земя станете, колете турски племена, пълнете с техните тела пространните равнини, дълбоките долини. За нашето отечество и слава, за нашата свобода и държава, да си пролеем в сви кръвта, да си добием вълността от нашите тирани, неверни мюсулмани. Байрат се български навред да вдигнем към Бога с кръст в ръка да викнем. О, наш Създателю Христе, я виж от ясното небе нашето мъчение, дългото търпение. Благослови ти нашето желание на Тебе, имаме ни упование. Подвигът да ни е осветен, на Твоя вяра утвърден, на славното Ти име, предвечни Божи Сине. Кога в български предели настъпим, кога връзите се от нас изгоним, да си възвишат знамена на българските рамена от върха на Дуная в Тесалия до края. Кога свободата си ни доставим, кога си имената ни прославим, да видим всички мир тогас и ни да викнем всички с глас. Живейте православно в България държавно. Слушахте стихотворението от Добрич Чинтулов, къде си вярна ти, любов народна. До нови срещи, мили приятели!